Ελλάδα. Ελλάδα, Σοφία. Ελλάδα, Ελλάδα. Σοφία. Това е София, нашата столица. Град, стените на който познават изкуството и културата. Но тъй като и ние сме дали нещо на света на всички славяни книги да четат, пишем и драскаме където и както ни попадне. Това е изкуство. И това. И това. Но какво ще кажете за това? И тъй като на неизвестният творец от 21 век не му е достатъчно само да е шарено, влага и съдържание. Има ли роми шефове на банки? Абе, де да знам, не съм срещал. БГ не е приют. Като гледам стената, на туалет не прилича. За приют не знам. Хитлер беше прав. За какво бе, моето момче? Ами допиши си мисълта, че да те разберем. Стените са надраскани и обезобразени, а никой не взема мерки. Къде е охранителна полиция? Къде е общинска полиция? И въобще, защо не се криминализира безразборното драскане на обществени места? Ами това е унищожаване на частна и държавна собственост. И внимавайте, когато паркирате вечерта, на сутринта да не намерите превозното си средство, пребоядисано напълно безплатно.